Здравейте, комсомолци! Има ли комсомолци сред почитателите ми? Защото аз имам ето ето го. Радио Комсомолец, с който се занимавах цяла седмица и най-сетне днеска успях да го затворя. Сега ще му направим един тест. Първо на УКВ. Пълен обхват от 87 до 108 МГц. От мечи величие. Ниското ниво на Дунав затруднява корабоплаването. Тук в момента, където е радиото, е на 40 км от най-близките предаватели. И заради това няма много станции. Ще е масово обяви главният инспектор. Иначе си и пълен обхват. Лъчезар Близнаков. От днес присъствието. И нов устав, в който не фигурира политика. Съдът има 2 седмици да... Така, има си и Bluetooth. Тарален, Bluetooth, сега няма да го тествам Bluetooth, понеже другия телефон се зарежда, но си го има и си работи. Укале, Bluetooth. Изключваме го. Това беше от мен, от Комсомолеца.